Ами да, какво да ви кажа, на новата боядисана стая и разкъртихме комина, за да се разбере какъв е проблема и откъде тече, но малко по-късно ще ви разкажа за това. Сега да ви покажа какво свършихме до момента. Ето, вече е поизмазано, изпушени са всичките дупки, кухничката е готова, само ще я минем с много разредено лепило и пак ще се попритърка тук-там, защото има пукнало на някои места, но нормално е, няма как. Това е с хоросан цимент правено. Та, случват се такива работи, където е по-дебело, се пука. Ето, мастари, пердашки, баламашки и всякакви други инструменти извадени. Тук ще местим контакта малко по-нагоре, затова не сме го мазали това мъничкото правоъгълниче. Ето, не се маже тук, да се знае. Та, ще си го направим ние сами. То така или иначе там ще минава гърба на кухнята. Та, няма нужда да е супер перфектно. Пукнатините ги изпушихме с лепило. Сега ще ви покажа и в хола как се е получило. Малко като зебра е стената с тези пукнатини, но пък вече са минати с лепило. Така че като се боядиса, въобще няма да личат и ще си е окей. Ето тази стена, която доизграждахме с тухлички, с фибрани. И тук се е пукнало даже. Но все пак ъгълчето е станало окей. Там, където е фибрана, ще слагаме мрежа и ще се шпаклова там, като пак ще се надрасква, за да не дели от другата. Ето, пукнатина, за да не дели от другата част. И ще се направи еднакво. Е, това е стената, която свекъра изгради. Тя си е окей вече. Не сме натухла. На мазилка сме, така че всичко е наред. Всичко е изпушено. Ето тук отдолу под прозореца също ще се лепи. Най-вероятно стереопор, понеже ще бъде нещо, трябва да е към 5-6 см. Та от фебран няма нужда. Отгоре ще се прави окачен таван до този трегер, за да се сложат две лунички, да не е само едно осветително тяло, за да може цялата стая да се осветява добре. И ще продължим нататък след малко да ви покажа още какво свършихме горе на втория етаж и на стълбището. Стана супер хубаво. Остава само да сложим дъските и да се приключва с парапета. Така че напредваме бавно, но славно. Ето и стълбището, тук където лепихме фибрани, бях ви показвала в предишните видеа. Ако не беше различна боята, смятайте, че е абсолютно неделимо. Пак е надраскано, пак си е направено окей. Но сега, което боядисвам, е супер по-бяло от другата боя, така че си личи. Но ще се боядиса навсякъде и ще спре да си личи. Плочките вече са фугирани в коридора. Всичко си е готово и продължаваме нататък с боядисване на това нещо, което ще се замаже на комина малко по-късно. И с това килерче, което е тук в дясно, от което се качваме нагоре за тавана. Също не е изцяло боядисано, понеже решихме да го оставим за после, защото този отвор, който е за качване, ще трябва да се запуши с нещо, което ще е временно. И трябва да се подмаже, та за това да не правим двойна работа. Ето това е фугата с полиуретановия оплътнител, който доста добре се получи според мен. Съпругът ми има забележки, но аз не намирам такива. На мен си ми харесва цялостния резултат и двете тераси станаха супер добре. Ето и под прозорците сложихме от този оплътнител, за да се изолира максимално и да не влиза никаква влага. Моето прозорче също се получи, вече е подмазано и е готово да се боядиса заедно с остатъка от фасадата. Та да ви кажа вече за какво стана дума. Ей, сега сипса. Съпругът ми започна да пуска отгоре през комина разни железа, за да може да се отпуши, обаче две се скъсаха и паднаха там, където е запушено. Та сега с цел да ги намерим къде са по-точно, ще се пробива
комина, за да може да се извадят тези железа и да се види това запушване. Открихме вече, установихме къде по-точно е запушен комина, но все пак трябва да се види с какво е запушен, защото не минават железата по-надолу. Тоест, въобще не е окей работата, доста нагар пада от всякъде и се набило вътре, всичкото е черно. Малко е гузен съпругът ми, че ми е разбил стената, затова поглежда така, но това е положението. Няма как, трябва да се извалят от там всички неща. Има една штанга, има някакви зъбни колела, пуска и още едно желязо, което не знам какво представлява, просто беше тежко. И започна да го пуска него. Сега къртим, за да си ги извадим и трите от там. И да може да се види вече запушването, за какво става въпрос. Ето излиза първо штангата. И наред с това всички други неща, които са пуснати вътре. В крайна сметка се оказва, че това е правено с коминни тела. Не е граден с тухли целия комин. Прекъсва го почта и нагоре са градили с коминни тела, бетонни, доста модерно, така казаха свекъра и съпругът ми, че е строена къщата. Нагоре само, ето я штангата излезе, нагоре само с тухли е направено над покрива вече, нали съответно, което си е нормално. По припускането на всичките тези железа, се е разместила някаква тухла, каза съпругът ми, и следващия път трябва да се качва, освен да подмазва капаците, което не се е случило, да намества и тази тухла и да оправи комина, за да не се събори рови и вади мизерия, доста натрупана с годините, а и където кърто също е паднало, ето, и железата, и сезала излязоха, както и една купчинка сажди, сбита. Е, това е дупчицата, която са оставили в плочата. Та ние се опитвахме да изкъртим плочата в крайна сметка и тази дупчица не можем да я оширим. Няма как да се кърти плочата, та ще остане по този начин. Ето резултата долу. Остава да се мете, нищо повече. И горе да се сложат огнеопорни тухли на комина. И да се подмазва наново и да се боядисва наново, но поне в крайна сметка вече го отпушихме. Нищо, че е малка дупката, ще се случват нещата и през нея. Вижте колко сажди излизат. Пълно е вътре всичко, но станаха окей нещата. Вече можем да спалим камина или там каквото ще си палим. Функциониращи комина. И все пак има нещо позитивно от цялата история, че имаме огнеопорни тухли, наследство от предишните собственици, да ще можем да си свършим цялата работа. И така, отивайки да си нахраня котенцата, искам да ви кажа, че ако ви харесват видеята, можете да се абонирате за канала и да следите приключенията ни и ремонтите, и котките, и всичко, с което сме се занимали за момента. Чудесен ден и много успехи от нас!